сложи стола под нея, над нея и покри стола с одеяло. Значи, как се казва това езеро? Тенайя се казва езерото. Йосемити парк. Още не сме дошли, вече извикаха полиция заради Лучко. Лучко е във вихара. Ето го. След малко му носим пояса и влизаме навътре да се къпим. Интересното е, че сме на 8000 метра височина. Гледката е невероятна и водата е супер топла. И става за къпане. Лучи, ти имаш ли как нещо по въпроса? А? Нещо ще кажете ли по въпроса? Доста хора има. Всички се кефят. На сянка е супер студено, навънка е супер брутално. Има парк рейнджери и водата е кристална. Ако някога реши, че да идва, че без децата, Милено, Милена и Мариана, ако решат да идват без децата, задължително трябва да посетят отново парка. Милена, сядава да иди. Лучко е в вихара.